Здравейте! Сега ще проверим The Revision of Passive and Conditionals, който до сега правихте. И започваме с Passive Voice. Ще проверявам първо всички, които са съобщителни изречения и след това всички въпросителни изречения, така че ще пропускам. Следете си вие във вашите листа. Започваме. Santa Claus will leave your presents in the stocking. Дядо Коледа ще остави вашите подаръци в коледния чорап. Сега трябва да изнесем прякото или непрякото допълнение като нов подлог. Your presents е новия подлог. Your presents. И сега трябва да запазиме времето. Времето е will leave, бъдеще. Само, че трябва да набутаме глаголът be в бъдеще време и глаголът, който, смисловият глагол, който носи смисъла, трябва да бъде винаги в трета форма. Your presence will be left in the stocking by Santa Claus. Bad organization spoiled their holiday. Новия подлог. Their holiday. Запазвам същото време. Виждам, че е минало просто. Значи с глагола да be трябва да го сложа в минало просто. Was. Смисловия глагол в трета форма, който той е правилен. Was spoiled by bad organization. Teachers mark hundreds of exam papers every year. Hundreds of exam papers Запазвам същото време. Това е сегашно просто. Глаголът би в сегашно просто. Are трета форма на глагола. Are marked by teachers every year. You should dry your hair before you go out. Your hair, нов подлог. Модален глагол с be, should be. Трета форма. Dried before you go. You mustn't tell him the truth. Нов подлог, the truth. Модален с be, mustn't be, трета форма, told to him. Може да започнете и с he. He mustn't be told the truth. По принцип ето това повече се използва от англоговорящите, отколкото другото. Fog has delayed all flights. All flights. Виждам кое време. Сегашно перфектно. Be в сегашно перфектно е с спомагателен глагол has. Тук ще е have, защото е множествено flights. All flights have been. Ще бъде be в това време. All flights have been. Трета форма. Delayed by fog. She had cleaned the house before I got there. He had cleaned е минало перфектно. Глаголът би ще бъде had been. Нов подлог. The house had been cleaned by her. Ако искаме, но обикновено не казваме, когато е местоимение, не казваме by her, by him. Ако изпускаме. Before I got there. The mayor, кмет, the mayor is opening the new community center next week. Сегашно продължително, което означава китайка отпред и китаец отзад. MECR being.
The new community center is being и трета форма на глагола opened. Is being opened next week. They're going to set the lion free next week. Нов подлог. The lion. Запазвам същото време. Is going to be. Това ми е само спрежението на глагола би в същото време. Трета форма на set е същата. Set, set, set. The lion is going to be set free next week. Сега ще видим въпросите. Въпросите, спомагателния глагол на въпросите, нали, обикновено имаме въпросителна дума, спомагателен глагол, човека, който извършва действието и след това всичко глагола, смисловия, всичко останало. Само, че ето тук, вместо да има спомагателен глагол did, does и така нататък, винаги ще е глагола би в съответното време. Или спомагателния глагол на би, ако, например, трябва да спрегнем би в сегашно перфектно, ще бъде has и тук ще бъде been done. Тоест останалото, защото цялото ви е has been done в пасивната конструкция. Винаги ето тук ще бъде първата дума от глагола ви. Хайде да видим. Накрая има by, from, at и така нататък. Например, от кой е написана книгата. Нали, помните, че винаги от, с, откъде, от с, на, и така нататък всичките prepositions са накрая. Хайде да видим тук. Who wrote Romeo and Juliet? Кой написа Ромео и Джулиет? От кой е написана? Беше написана. Т.е. да запазим същото време. Who? Сега имаме глаголът be в минало време. Who was? Новия подлог. Romeo and Juliet. Трета форма на глагола. Written. От. И накрая. By. Who was Romeo and Juliet written by? They didn't. Why didn't they give her the job? Защо не й дадоха работата? Защо на нея не й беше дадена работата? В същото време имаме въпросителна дума. Why? След това глагола би в минало време. Wasn't. Новият подлог. She. Why wasn't she? Смисловия глагол. Given the job. Имаме. Ако беше една обикновено пасивна конструкция, ще бъде she wasn't given the job. Застане въпросително. She wasn't трябва да се обърнат. Why wasn't she given the job? Why haven't you invited Mary to the party? You е сега подлога. Mary ще бъде новия подлог. Why? И сега трябва да запазим същото време. По този начин тук. Why hasn't, заради Mary, че е новия подлог, hasn't Mary и вече всичко останало. Been invited to the party. Who gave him the new car? Who? Времето трябва да е същото на глагола be. Минало просто. Who was the new car? Трета форма на смисловия глагол. Given by. Винаги имате by, когато имате who. What time do you expect him to arrive? What time? Същото време. Сегашно просто. Is he, новия подлог. Трета форма на смисловия глагол. Expected to arrive. What time is he expected to arrive? Хайде сега малко conditionals. Те са по-лесни като че ли.
Имаме, помните, имаме три conditionals, четири всъщност. Нулеви е, когато говорим за факти, и е в present simple, present simple. Първи conditional, когато е нещо реално, постижимо, възможно и говорим за сега. Това е, и в частта е в present simple, другата е в will. Втори conditional е, когато не е възможно, не е реално, но говорим за сега. Ако тя беше тук, щеше да ми каже. Тогава if частта е в past simple, а will става would, щях. И трети conditional е, когато говорим за миналото и съответно то не може да се промени. Говорим за нереално, невъзможно. Минало нещо, обикновено съжаляваме. Ако бях учил, щях да си взема изпита. И тогава if частта е в past perfect, if I had studied. А другата част е would have done. Would have done, would have done. Трябва да ви стане като песничка. I would have passed the test. I wouldn't have been able. Имаме вече ясно, че е трети conditional. I wouldn't have been able to do it unless she had helped me. Помним, че unless е if not. Sometimes if you take a chance, it, това е P, pays off. If you take, това е напълно възможно първи conditional. If he wake up earlier, he wouldn't have been late for work. Миналото. If he had woken up. Ако той се беше събудил, нямаше да закъсне. If she, имаме would, това означава втори conditional. If she was или were. If she were more experienced, she would be more likely to get the job. Sales will increase. Вече ми подсказва кой conditional е. Provided, това е друга дума за if, that the advertising campaign is successful. След if имаме present simple, преди това имаме will. Можем да обръщаме двете къси за такива прости изречения в сложното. If you, you would. So, if you spent, ако харчеше, говоря за нереално, защото той харчи много, и аз казвам, ех, ако не харчеше толкова много, или ако харчеше по-малко, щеше. Want, so if you don't put up this shelf, you won't have anywhere to put your books. Напълно възможно, първи conditional. Even if he wouldn't have agreed, трети conditional, if